Какво прави специалиста по когнитивна наука? Различни неща. Когнитивна наука по принцип се дефинира като интердисциплинарна наука. Там се събират хора с различни умения, различни познания и обединяват усилията си с една обща цел да изследват това как хората мислят, разсъждават и разни други когнитивни процеси у хората. Специално аз се занимавам основно с моделиране. Това означава правя компютърни програми, с които се опитвам да симулирам някакви процеси, които предполагаме, че стоят в това как работят когнитивните системи на хората и после сравняваме резултатите от тези модели с данни. И това е. Къде работи специалиста по когнитивна наука? Много на различни места. Аз до преди няколко месеца работех в университет, заедно с основната ми работа по правене на модели и психологически експерименти. Преподавах на студенти. Последните няколко месеца се преместих, сега работя в Българската академия по науката и нямам задължение за преподаване. Имам си офис, там съм с още двама колеги. Разбира се, постоянно се налагат разни срещи, семинари с други колеги. Трябва да споделяме някакви неща, които не може изцяло онлайн и само онлайн да се работи. Необходими са лични срещи, заедно смятаме някакви неща, заедно проверяваме резултати от програми. Но все пак по-голямата част от времето ми минава зад компютъра, от работното ми време, минава зад компютъра и голяма част от комуникациите ми са онлайн. И това е този въпрос. Може ли да опишете вашият обичаен работен ден? И това, между другото, не е много лесна задача, защото има различни типове дни. Обичаен работен ден, може би най-често отивам в офиса, разбира се, след като изпия кафе, след като поздравя колегите си и първо си припомням нещата, които съм правил предния ден, докъде съм стигнал с някакъв конкретен модел, нещо такова. Набелязвам си нещо като план за деня, какви неща трябва да изпрограмирам, да приключа и гледам да свърша това до към обяд, този тип работа. Разбира се, каквото свърша, каквото ще остане за следващия ден, защото след обяда предпочитам да попрочета някои неща. Винаги всеки ден постоянно излизат нови неща в областта, трябва да се четат статии. Това е обичайно, обичайния ми работен ден. Има и други моменти, когато се налага, например, да пиша статия. Тогава процедурата е по-различна. Наблягам върху писането. Тогава обикновено отделям целия ден, по-дълго време, основно върху писане, за да мога по-дълбоко да се съсредоточа. Има, разбира се, дни, в които се правим дизайни за експерименти, тогава се събираме в големи екипи или семинари. Така е, различно. Това е. Кои са най-важните умения, които трябва да притежава когнитивния специалист? С гледна точка на моята конкретна работа, правенето на модели, разбира се, програмирането, всеки един когнитивен специалист трябва много добре да познава статистика. Това е основният метод в психологическите изследвания. Това е методът, чрез който се правят изводи за това как функционира човешката когнитивна система. Разбира се, хубаво е да познава по-дълбоко математика и доста дълбоко психология. Пак ще повторя, когнитивна наука е по дефиниция интердисциплинарна област. Всички специалисти по когнитивна наука имаме някакви познания по много други неща. По неврофизиология, по лингвистика, философия до някъде. Кои са най-важните лични характеристики, които трябва да притежава когнитивния специалист? Сега, може би дисциплина. Това важи, може би, за всякакъв тип учени. Нашата професия е по-свободна. Аз определям какво ще правя. Не ми идва отгоре процедури, нареждания за всеки конкретен ден, за всяка конкретна седмица какво да правя. Аз трябва да определя това какво ще върша
И това не може да стане без самодисциплина, без да си направя сам план за деня, за седмицата, за месеца, без да си разпределя работа, такъв тип неща. Разбира се, комуникативност, работи с хора, това вече за много други професии. Това ще остава самодисциплината като основна личностна характеристика. Това е. Какво учихте, за да станете когнитивен специалист? Имам магистърска степен по математика, това е първата ми магистърска степен. Тогава още не знаех, че ще стана когнитивен специалист. После така се стекоха нещата, попаднах в такъв контекст, при такъв тип хора, които ме запалиха по това нещо. Записах втора магистърска програма по когнитивна наука. Това се преподава в много университети вече. И след завършването й правих докторат отново по когнитивна наука. Формално в България всъщност това се води, степента ми се води доктор по психология. Няма все още в България отделно докторска степен по когнитивна наука, но завърших в програма по когнитивна наука. И това е. Каква е средната сума, която печели когнитивния специалист? Това е много труден въпрос. Пак ще се върна към някои от отговорите, които давах на предишните въпроси. Когнитивният специалист, както и повечето учени, мисля, сами определят работата си. Нужда им е сериозна самодисциплина. Има много различни моменти. Някой път работя по проект и тогава печеля някакви допълнителни пари от проекта и се съсредоточавам работата си върху проекта. Друг път преподавах дълго време, това и беше едно от основните задължения, докато работих в университет, но и сега от време на време на някакви лекции. Друг път пиша статии или книга, което изисква дълъг период без някакви допълнителни доходи. Така че на този въпрос просто мисля, че не е изчислимо това като среднено. Кажете ми, какво най-много ви харесва във вашата работа и какво не ви харесва? Много неща ми харесват. Аз обичам работата си. Много ми харесва всъщност тази свобода. Нуждата сам да си определям задачите, конкретиката на това какво ще свърша през деня, през седмицата, през месеца, през годината. Харесва ми това, че е интересно. Винаги има нещо ново. Това е наука. Всяка наука е интересна. Излизат нови неща, четеш ги, променят се парадигми. Хубави са тия неща. Какво не ми харесва ли? Не мога да отговоря на този въпрос. Разбира се, понякога се налагат някакви бюрократични изисквания. Трябва от време да вземем разни административни длъжности. Не ги обичам много, но не се оплаквам. Не, в никакъв случай да се оплаквам, не бих казал. Не ми харесва.